позволете ми, това е един от първите ваши гости, да ви поздравя, че отново успяхте да спечелите доверието на американския народ. At the outset that Bulgaria has proven to be one of our most outstanding NATO allies. There are very strong bonds between our two countries, including many Bulgarian Americans in my hometown of Chicago. Истински се радвам, че подчертахте, че освен в Ирак, в Афганистан, на всякъде, където нашите войници рамо до рамо отстояват демокрацията, имаме и много други теми за